Видя ли бе, човек? Той скача във въздуха и си бута волана и той прави така. Кормилото иска да кажа. Видя ли какво става бе, човек? Кормилото си го завъртя във въздуха. Аз не мога да скоча, камо ли си завъртя кормилото. Не, това е добре. Добре, кажи две думи за Soul Hunters, примерно. Къде разбра, как го разбра? Един приятел, дето супер много се занимава с онлайн състезания и супер много чете в интернет, ми каза И ето ги тук в Пловдив. То ще се случи да се филми. Супер. Много яко. Така е, в Пловдив има хора, които се занимават с всякакъв вид спортове. Един от тях е... Хикс. Бой. Да, слушахте, чакай, че щях си ги взема за малко. Това е супер. Аре само едно Soul Hunters. Soul Hunters! Yes, man!